Много известни актьори се присъединиха към стачните действия пред сградите на основни студия и офиси в първия пълен ден на всеобща мобилизация в Лос-Анджелес, Нью-Йорк и други места. Това се случи след като два синдиката, Американския профсъюз на телевизионните и филмовите актьори и гилдията на екранните актьори, гласуваха единодушно да се присъединят към протестните действия на своите колеги, сценаристите, които стачкуват от 2 май. Решението за стачка идва след провала на преговорите между актьорите и големите филмови студия за ново споразумение, отнасящо се до филмовите и телевизионните договори. Знам силата, която упражняваме върху компаниите. Те са изправени пред факта, че не само не получават нови сценарии, но и не могат да заснемат нищо ново, докато не се върнат на преговорите и не сключат честна сделка. Сега стачкуваме обединени, двата синдиката, и нито един няма да подкопава усилията на другия. Смятам, че когато Боб Айгър говори колко е срамно това, трябва да си припомни, че през 1980 година изпълнителни директори като него са изкарвали 30 пъти повече от най-нископлатения си работник. Сега Боб Айгър изкарва 400 пъти повече от най-нископлатения си служител. Това е абсолютен позор, Боб. И трябва да се погледнеш в огледалото и да се запиташ, защо е така? Добре ли е от морална гледна точка? Много холивудски продукции прекратиха снимките, като продължението на Гладиатор и Дедпул 3 на Дисни и Марвел. На различни световни премиери актьорите не се появяват в знак на солидарност с протестните действия на своите колеги. Актьорите изискват по-добро заплащане за труда си, особено с оглед на услугите за стриминг на телевизионни и филмови продукции, както и регулации за използването на изкуствен интелект в индустрията. Много филмови и телевизионни актьори показаха солидарност с 11500 сценаристи, които излязоха по улиците в началото на май. Сега 65 000 членове на профсъюза на актьорите се присъединиха официално към стачката.